Предполагам, че и тя, защото е твърдо вътре. Време за неща, че това работи. Защо ми го отваряш? Ето, виж, че няма нищо с пин код вътре, значи са си същи пин кодовете. Новата ми карта. Значи са същите. Thank you. Ето, вътре има някаква брошурка само, няма пин код. Както на моето. Има нещо, ама няма пин код. Това само как да я използваш. Това всичко хвърлям, а? За фъргане. Епа. Даже цигара си фърли при мен. Бега и оттам, че ако дойдем, ще направим понички. Виж как ми разбра. Опана, ямо, гледай, какво е чудо. 10к банк, 210. Керво, 177. Кокино, 70. Комен, луд, 25. Керфул, 70. Пара. Заповядай. Служи там. Thank you. Bye. Те влизат в действие, когато изтече старата. Окей. Правиш. Естествено. Това беше Луна парк. Ама не е бизнеска.